Обръщам се през вас, госпожо председател, към народните представители, които подкрепят Делян Пеевски в искането му на имунитетите на честните и достойни българи от Възраждане, представляващи по най-добрия начин своите избиратели и защитаващи правата им, от Делян Пеевски, който към днешна дата е санкциониран по Магнитски. Службата за контрол на чуждестранни активи обявява многобройни мотиви. Това не касае проект на решение. Искането от главния прокурор. Обявява многобройни мотиви за решението. Придържайте се към предмета на точката. Това е предмета на точката, госпожо председател. Не е това предмета на точката. Сред мотивите са редовно и директно и индиректно участие в корупция, използване на влияние и подкупи, упражняване на контрол върху институции и сектори, негативно влияние върху политическия процес, осигуряване на политическа подкрепа и положително медийно отразяване, корупция, съпътваща продажба на български документи, подкупване на държавни служители, незаконно присвояване на държавни активи. Госпожо Михайлова, ще ви отнема думата, предупреждавам ви за трети път. Госпожо председател, мотивирахте вече в момента имунитетите на Възраждане се искат от престъпници, които доказано чрез документи купуват политици. Днес можем да направим следният извод. Делян Пеевски е напазарувал Продължаваме Промяната и меч. Госпожо Михайлова.